Пето юбилейно издание на театралния фестивал Тарарабумбия от 11 до 19 май в Благоевград. Най-добрите представления с номинации и награди Икар и Аскер. Младите, смели и неказионни гласове на българската сцена. На Ивайло Христов, Александър Морфов, Диана Добрева, Мариус Куркински, Стефан Мавродиев, Камен Донев, Тяша Чернигой, Марий Росен, Крис Шарков, Антон Угринов, Василий Сенин, Неда Соколовска, Валерий Пърликов, Ани Васева, Маргарита Мачева, Боян Крачолов. Специални гости от Словения и от Русия. билети на касата на театъра. С големи намаления за студенти, ученици и пенсионери, също и семейни карти за всички спектакли. Очакваме ви! Юбилейно издание на театралния фестивал Тарарабумбия от 11 до 19 май в Благоевград. Най-добрите представления с номинации и награди Икар и Аскер. Младите, смели и неказионни гласове на българската сцена. На Ивайло Христов, Александър Морфов, Диана Добрева, Мариус Куркински, Стефан Мавродиев, Камен Донев, Тяша Чернигой, Марий Росен, Крис Шарков, Антон Угринов, Василий Сенин, Неда Соколовска, Валерий Пърликов, Ани Васева, Маргарита Мачева, Боян Крачолов. Специални гости от Словения и от Русия. билети на касата на театъра. С големи намаления за студенти, ученици и пенсионери, също и семейни карти за всички спектакли. Очакваме ви!